Поредната китайска играчка. Това трябва да са кондензатори. Мисля, че бяха 6 броя. Ще видим. Това чакане с тия кондензатори е голяма работа. Нормално поръчките от AliExpress идват до седмица. Тия кондензатори 2 седмици само по пътищата. Доста добре си го попълни. И продължаваме с балончета. Балончета. Добре. Тиксо изгледа на здраво. Едно разбивам стара видеокарта. Ама не е видеокарта. Другото доста бонче. Така. Възели са ми... това е тено. Браво, бе. Мисля, че е тел някаква грозна, но не. Теноче. Малко бонус от братите китайци. Малко тено. Така. Къде си, бе? Ето това. Бонус. Така, и трябва тук да няма. Така. Трябва са в двата края, какво пише? 21 милиона. Продължаваме днеска китайската нова година тук. Пакет след пакет пристигат. Само че тия са с... бяха PDN ли ковеш там. При тях малко пише пакета при нас. Ама час за доставка няма. Добре. Един по един. Не се бутайте. Така, дадем са. Братите китайци. Пакет в пакета. И... О, това са копченци, такива приксвачи. Да. Малки приксвачи. Двойни. Нищо интересно. Нямат лампички, нямат нищо. Значи другото би трябвало да е Arduino. Някой си там беше, като му гледам смачкания пакет. Ритано. О. Надяваме се дисплея да е здрав. Къде е дисплея? О, те си го паковали надолу.
Изглежда здрав. Колко здрав? Не е много ясно. Другият и той изглежда здрав. Така, и два кабела за USB. Сега това с това с това. А защо? Остана са това и това са едно. Това е друго. Сега. Значи само от тази глупост имам едно. И сега се задавам въпроса, защо като съм поръчал ето това, пристигна и ето това. Много добър въпрос. Това е комплект. Тия другите са бонус от китайца. Много интересно. Проверих си набързо поръчката, всичко е точно, просто са ги набутали в една кутия. Очаквах да са по-отделно, не обърнах внимание, че са от един търговец в AliExpress и човека ми ги е сложил в една кутийка. Което е пак добре, защото няма чака едното, после другото и да си правя сравнение кое какво е. Така че грешката е моя. Само деца зарадвах на празно. Тъй, със здраве хора, айди!